Дами и господа, вашите аплодисменти за най-големия, единствения, неповторимия Емил Димитров! Ако си дал на скитникът дори искрица огън от своя огън, ако си дал на милата от своето сърце, ако си дал на чуждите живот от себе си, ако си дал, ако си дал, ако си дал от себе си, не си живял, не си живял напразно. Ако си дал, ако си дал, ако си дал от себе си, не си живял, не си живял напразно. Никой не може да ти отнеме обичта, обичта на хората. Никой не може да ти вземе любовта, любовта към хората. И никой и нищо не ще ти отнема вярата в тях, вярата в тях, вярата в тях. Ти закъсняваш понякога истино, но винаги идваш, идваш при нас. Хората, ти закъсняваш понякога истино, но винаги идваш, идваш при нас. Луна, Луна, дами и господа, аплодисменти за нея! Къде отиваш? При журито ли отиваш? Чакай малко, рано е, все още е рано. Не ме пускате на журито. Не, не те пускаме. Бързе. Виждам, че си развълнувана. Отговорна имитация, много отговорна. За Луна гласувайте, като Емил Димитров на 17739. Успя ли Луна да се доближи до емоцията на тази легендарна българска песен? Първо искам да благодаря, че имам тази възможност да се докосна до творчеството на великия Емил Димитров. Безпорът. Аз пях за Емил, пях за себе си, пях за всички вас. Не съм мислила за нищо друго през цялото време. Изключително ми беше трудно, защото го виждах през цялото време. И спазвах, надявам се, че съм успяла да спазя някой от неговите съвети. В момента съм просто наистина емоционално в стрес, но се чувствам прекрасно и за първи път усетих удоволствие тук, на тази прекрасна сцена, за първи път. Която благодаря. Аплодисменти за Луна! Браво, страхотно! Нека да чуя какво ще каже и журито. Браво, Луна! Юли? И това за мен беше образа на една песен на Емил Димитров, Арлекино. Това беше някакъв Арлекин, което видяхме. Извинявай, че съм толкова откровен, но нямаше нищо от Емил Димитров.
И само да допълня, добрият актьор или артист, разбира се, кара хората да плачат, а не той да плаче. Благодаря. Добре, Хилда. Аз мисля, че ти толкова силно си изживяла цялото това предизвикателство и толкова вътрешно те виждам колко искрена си в момента, нещо, което оценявам наистина, но съм съгласна до голяма степен с Юли. Това цялото въздействие, което той има, някак ти в старанието си да хванеш всичко наумешано с твоята емоция, която очевидно това нещо носи за теб, изгуби ефекта върху нас като превъплъщение. Фанки. Образът на Емил Димитров е изключително труден образ. Чест ти прави, че си вложила толкова труд, аз виждам това нещо. Обаче емоцията, която имаш ти, женската емоция, тя надделя. Твърде емоционално. Избяга на места от неговата елегантност, когато е край рояла и пее. Образът на Емил е съвсем друг. Мисля, че емоцията, която е вътре в тебе и желанието, може би обичта към него, която имаш, явно са ти повлияли страшно много и ти излезе от образ. Благодарим на журито. За Луна като Емил Димитров. Гласувайте номер 17-739. Още една силния аплодисмент за нея. Луна, заповядай. Аплодисмент за Луна. За финал, дами и господа.